Господин Костадинов, първо няколко думи. Как върви курса? Интересни ли са нещата, които успяхте да видите вътре? Да, интересни са. Това са неща, които ги знаеме, но не ги казват наистина как стават, защото между футболист и треньор е разликата огромна. И се надяваме така, в течение на времето да придобиваме по-голям опит. Няма съмнение, че компютрите, софтуерните програми вече навлизат сериозно в спорта. Колко важно смятате, че това, особено като говорим за детски и юношески футбол? Мисля, че като статистика е много важно, но като цяло трябва да разчиташ на себе си най-вече и на своя нюх и виждане за футбол. Има ли шанс да ви видим на треньорската скамейка след време? Имате ли такива амбиции? Що муча, значи може би и да стане. Няма как и да подминем темата на националния отбор по футбол. Предстои изключително важен матч с Норвегия, след това с Италия. А готови ли са момчетата да успеят да вземат необходимото от тези матчове? Предполагам, че са готови. Трябва старшите треньори да питате на националния отбор. За мен най-важното е да играят така, както да се раздават на 100%. Винаги съм го казвал и тогава имаме шанс да победим. Участвал сте в много подобни мачове, решителни за национални отбори, то успешно. Колко важна сте психологическата нагласа на футболистите и колко важна сте съответно ролята на треньора? То е съвкупност от задачи, от така, как да кажа, и футболистите трябва да са добре подготвени психически най-вече, защото физически е ясно, че почти всичките играят в чужбина и тук в водещите отбори в България, така че са подготвени добре. Най-вече психически, а треньора трябва да даде задачите и да сложи най-правилните в този матч. Очаквате ли отново пълни трибуни в четвъртък на Василевски, както беше срещу Чехия в последния квалификационен цикъл, в който имахме шанс? Надявам се трибуните да са препълнени и да помогнат на момчетата да победят.